А сега ще нагазим. Кой е това, бе? В родния печат. Започваме с новината на годината, долетяла от вестник България днес. Кейт спала с българин. Браво на този нашински патриот! Който и да е той! Геро, той може да е само един. 3369 жени са на улица. Ей, Кръстев, Кейт е голяма късметлика, че успява да се уреди в елитният клуб на Митю Пищова. Пищов за всяка. А принц Уилям много да внимава, като ходи на кралски лов, че с тези рога като нищо ще стане мишена на някой късоглед ловец. А ние ще насочим двуцевката към страницата на вестник Труд, от който ни налазва заглавието. Въшките празнуват до понеделник. И аз бях там и три дни ядох, пих и се почесах по главата. А купонът беше уникално страхотен! По-надолу отчетем. Въшки мутанти пируват в главите на децата в София до понеделник. Излиза сега, че който ученик си е написал домашно за понеделник, жестоко се е минал. Пу, язък! А от вестник всеки ден предупреждават столичани за една нова опасност. Кучето на Снежана Макавеева, ОАК София. Майко! Отстрахте ли се, а? Отстрахте се! След тази потресаваща новина на софиянци не им остана друго, освен да нахлузят гумени потуши. А дъщерята на комисар Попов да научи кучето си да ака под прикритие, че папараците душат навсякъде. Кой ще ми чисти войната? Аз ли? А сега се насочваме към последния брой на списание Биограф, който е посветен на телевизионната легенда Бригита Чулакова. В обширен материал журналистката Мариела Балева проследява творческия път на Бригита Чулакова и нейните близки приятелства. Мариела твърди, че особено и много ярко е приятелството на Бригита с покойния вече известен кинокритик Владимир Игнатовски. И понеже нашият репортер Влади Василев притежава силни контактьорски способности, реши да се опита да се свърже с господин Игнатовски. Влади, ало, Влади, дай контакт. Привет, аз съм Влади Василев, скъпи приятели. Сега ще демонстрирам пред вас своите паранормални журналистически способности и ще проведа интервю с човекът от въдното. Абра! Кадабра! Не, не, май не беше това. Пак ще опитам. Сим! Салабим! Господин Игнатовски, как се чувствате като покойник? Аз случайно ли брах, че съм умрял? Кажете ни малко повече за живота в отвъдното. Запознахте ли се с Чарли Чаплин? Нямах много време там да бъда, защото вие ме върнахте, но сега е и време за възкресение тези дни, така че изведнъж се почувствах, не можах много да усетя какво е там, но усетих какво е българската журналистика. Това е дебело, лъскаво, с претенции, с писание и изведнъж се оказва, че те погребват предварително. Пълна провала е настъпила в момента. Просто не е възможно. Освен това, тези хора не си дават сметка какво правят на другите. Вкъщи започнаха да се обаждат на жена ми, близки и познати и да задават едни деликатни въпроси. Не знаят колко е трудно да попиташ някому, той наистина ли умря сега, мъжът ти? Аз веднага се обадих на синовете ми, които са в чужбина, защото някой може да прочете, може да им напише. Нали си представя такъв шок и изведнъж да научиш, че близък човек за теб е умрял? Нямам представа как става тази работа. Какво бихте искали да кажете на жената, която буквално ви изпрати на кино, журналистката Мариела Балева? Ето я тук, ако не я познавате. Ще... Не, никога не съм я виждал и не бих искал да се запознае с нея. Искам да кажа. На нея нищо не искам да кажа, но на списанието искрено им благодаря, че ме направиха популярен с това отиване в отвъдното и връщането. Но ако не получа аз и моите близки истинско извинение на страниците на списанието, предполагам, че може да се срещнем и в съда. Благодаря ви за интервю. Това наистина за мен беше огромно удоволствие. Първото ми интервю с човек от въдното. И аз така се чувствам за първи път, като оцелял. За господаря на ефира, Влади Василев. Или както би казал Марк Твен, слуховете за смъртта ми са силно преувеличени. За вас през вареното жито крачка и румунах Малинари Кръстев. И протосингел Кераси! Аз не знаех, че Влади Василев има такива възможности, данни и способности. Абе, той Владо Игнатовски не е знал, че е покойник човек, ама положението е Туримо Пепел. Те това са направили от списанието. Е... Туримо Пепел.